Всеки се интересува какви тренировки да прави след раждане. Само упражнения за корема, само за тазовото дъно, кейл може би, и кога е безопасно. Общо известно правило е 6 седмици, ако се родила естествено, и 8 при цезарово сечение. Има хора, които обаче бързат още няколко дни след раждането да се насочат към някоя тренировъчна зала. Има и други пък, които от страх нещо да не се изчупи, просто чака да минат месеци или дори години за по-сигурно. Истината е, че нито едното, нито другото е оптимално. И не защото е много важно всички да сме нацепени батки. Вярвам обаче, че всички искаме да сме здрави и да се чувстваме добре в тялото си, за да можем да се движим без ограничения, колкото се може по-дълго. Независимо дали се тренирала преди раждането, преди бременността, по време, тялото ти е преживяло нещо голямо. И това е самото раждане. Било то по оперативен път или естествено. Не знам за вас, но отколкото помня, доста болеше. Може да звучи малко пресилено, но раждането травмира тялото. И то се нуждае от специфично възстановяване, а не само чакане или пък връщане към тежките тренировки, без да взимаме предвид през какво сме преминали. Нека да ти кажа коя е първата тренировка, която ще постави началото на твоето следродилно възстановяване и не само няма да те претвари, ами ще ти помогне да релаксираш след безсънните нощи с бебето. Това е тренировка на дихателната система, която може да започнеш скоро след раждането, стига да имаш желание. Чакай, дихателна тренировка? Това не е тренировка, не ме занимай с глупости, имам килограми да свалям и кореми да прибирам, моля. Да, знам, че всички само това искаме, но ще ти помогне и за тези неща. Или поне за прибирането на корема, за свалянето на килограми не обещавам, там трябва да обърнем внимание и на храненето. Искам да ти кажа, че минах по обратния път, за да разбера, че ако искаш да се чувстваш и да изглеждаш добре, това е стъпката, с която искаш да започнеш. И не искаш със сигурност да пропуснеш. Най-добри резултати получих едва, когато обърнах внимание и на дишането. Именно то ми помогна сексът да престане да бъде безкрайно мъчение и да пребера долната част на коремчето, което ни спираше да штръква напред. Както стана ясно, в тази тренировка ще дишаме, но не как да е, а дълбоко, с помощта на диафрагмата. Защото именно дълбокото диафрагмено дишане прави масаж на мускулатурата отвътре навън. То е обаче и тренировка за отслабената коремна мускулатура. Ето как ще ти помогне на практика. Първо, когато има травмирана зона, например тазовото дъно при естествено раждане, особено ако имаш разкъсвания или разрязаните тъкани при секцио, с дълбокото дишане раздвижваме тези места. По този начин те се кръвоснабдяват и това помага за по-бързото им възстановяване. Второ, когато имаме стегнати и схванати мускули, каквито често ни се намират по гърба, кръста, а много често и по страните към края на бременността, с дълбокото дишане помагаме на тези зони отново да се раздвижат. Особено в края на бременността те се стягат още повече, за да могат да те държат изправена, въпреки тежестта на голямото коремче. Трето, бавното и пълно издишване помага за събуждане на дълбокия коремен мускул, известен още като нашият мускул корсет. Именно когато той работи добре, е отговорен за прибраните кореми. В крайна сметка, нали това искаме? А с пълното издишване, когато издишваме наистина бавно, работим именно за оптималната работа на този мускул. Добре, какво обаче е дълбокото дишане? Както казах, дълбокото дишане е дишане с диафрагмата. Това не е плитко дишане, което става само в гърдите, или пък коремно, което разтяга само корема напред. Той вече се е разтегнат, така или иначе, от такова нещо нямаме полза. Дълбокото дишане изпълва цялата коремна кухина, създава равномерно налягане в нея. То разтяга и коремните мускули, и тазовото дъно, и гърдите, и кръста, и гърба. Плиткото дишане, от друга страна, е една от причините за схванатия ти гръб, кръст и болките във врата. Тези зони се нуждаят от движение, но не само отвън, а и отвътре. Нека сега обаче не бъда голословна и да ти покажа няколко упражнения, с които може напълно безопасно да започнеш. Естествено, предварително може да се посъветваш и с проследяващия те акушер-гинеколог. Ще ти трябва само една постелка и 2 кърпи или възглавнички. За първото упражнение ще ни трябва една кърпа или 2 кърпи, в зависимост от това как се чувстваш. Ако по-скоро си родила, слагай една кърпа под главата и една под корема, иначе може да изпълняваш и само с една кърпа под главата. Лягаме на една страна
Слагаме кърпата под главата и изгъваме коленете на около 90 градуса. Идеята е да заоблим малко гърба, за да може да улесним въздуха да отива назад към гърба и да разтяга. Така слагаме едната ръка в една част от пръстите, тези двата показалеца и средния върху долните ребра и другите пръсти са върху меката част под ребрата и палеца е отзад на гърба. Слагаме ги там, за да усетим дали има разтягане и просто мислим да се опитаме да насочим въздуха нататък. Вдишваме през носа, устата е затворена при вдишване и се опитаме да си представим, че имаме един здрав чадър в основата на гръдния кош, който при вдишване се разтваря и по този начин разгръща гръдния ни кош. Нека сега да изпробваме на практика. Вдишваме дълбоко. Издишваме бавно и спокойно. Опитай да събереш коремните мускули. Все едно се опитваш да ги прибереш към гърба. Издишваме напълно. И прибираме корема, ако се чувстваме комфортно. Или ако в началото не се чувстваш окей така да прибираш корема, просто дишай и се опитвай да разтваряш диафрагмата широко. В началото може просто да се отучиш върху разгръщането на диафрагмата. Прибираме, докато издишваме. Ако ти е трудно да усетиш движение в гърба, когато вдишваш, пробвай да заоблиш още повече, като свиеш коленете и вдишай пак. Прибираме. Сега, когато направим така 4-5 вдишване и издишване на едната страна, завъртаме на другата страна и правим също. Отново заобляме леко гърба, слагаме ръката в основата на гръдния кош и меката част отдолу. Вдишваме дълбоко. Издишваме спокойно, събираме корема. Може да сложиш едната си ръка в долната част на корема, за да усетиш дали успяваш да прибереш тук. Тази долната част обикновено не е трудна. Гледай, когато вдишваш, рамото да не отива към ухото. Ето така. Трябва ръката да си остава надолу. И вдишваме така, пак няколко пъти вдишваме, издишваме. При вдишване разгъваме широко гръдния кош. Прибираме. В началото изобщо може да не обръщаш внимание на това да събираш коремните мускули. Като за начало може би е по-добрата идея. Съсредоточи се върху само разгръщането на гръдния кош. Така, нека да видим следващото упражнение. Сядаме на една страна и с тази срещу положната ръка фащаме тук под бедрицата. Другата ръка слагаме на гръдния кош и отново дишаме дълбоко. Кръстът е леко заоблен, но не е прекомерно. Седнала си хубаво и на двете половини на дубето. И така дишаме.
Правиш това отново 4-5 пъти. Завъртаме на другата страна по същия начин. Срещу положената ръка идва върху подбедрицата. Тази ръка е върху гръдния кош и дишаме дълбоко. Забележи как рамото ми не се повдига. Издишваме. Всичкия въздух. Дишаме. Издишваме. И това също можеш да правиш колкото искаш пъти на страна. Най-оптимално е поне 4-5, може и малко повече, естествено не прекомерно, защото от толкова много въздух може да ти се завие свят. И показвам сега и третото упражнение. Само да кажа, преди да го покажа, това са упражнения, които можеш да правиш по различно време на деня, когато имаш възможност, може да ги правиш дори и в леглото. Ако ти е малко, ако не е супер меко, тогава нали, не би било толкова лесно. Но ако ги вкарваш по различно време на деня, това просто също ще ти помогне да се почувстваш по-добре, ще раздвижи гръдния кош и гърба. Така, за последното дихателно упражнение слагаме кърпата под основата на гръдния кош и малко под корема. Така, зависи колко ти е комфортно. Идеята е да попречим физически на въздуха да отива напред към корема само и в гърдите, а да помогнем за разтягането на гърба. Ако в тази позиция не успяваш да си седнеш на краката, т.е. петичките не се опират в дупето, слагай и една възглавница под дупето. Това просто ще го направи по-ефективно, няма нищо лошо да го използваш. Също така това ще помогне да получим по-равномерна извивка по гръбначния стълб, което също е добре. Така, първо ще покажа без, после с. Слагаме, може да изпънеш малко ръцете по-напред, това също ще помогне да се разтегне тази горната част на гърба. И дишаме дълбоко. Представяме си как чадъра се разтваря в основата на гръдния ни кош. Дишваме. Издишваме. Вдишваме. Издишваме. И така, това също можеш да правиш 5, 6, 7, 8, 9, 10 пъти. Особено ако имаш болки в кръста, това създава, нали, така да се каже, на момента ти дава наистина голямо чувство за комфорт и освобождава прищипването, което често чувстваме при болка в кръста. Има и други естествени упражнения, които може да правим, но това е за да добиеш представа какво представлява дълбокото дишане и какво целим с него, а именно да допуснем въздуха навсякъде. Дълбокото дишане не е просто поемане на много въздух. Дълбокото дишане е въздух навсякъде. И това не означава, че трябва всеки път винаги да си поела супер много въздух или да е супер шум. Напротив, дълбокото дишане и особено дишането за диафрагмата е тихо. И не е нужно да хипервентилираш по цял ден, за да дишаш дълбоко. Напротив, ето това също е дълбоко дишане.
И също нещо много важно, на което искам да ти обърна внимание. Старай се, ако имаш особено навик да дишаш през устата, да не го правиш, особено вдишването. Най-здравословно за нашето тяло е вдишването през носа. Ако се забележиш, ще го правиш през деня, просто един съвет – дишай през носа. Надявам се нещо видео също да ти беше интересно и да са ти харесали тези упражнения. Знам, че се струват като нищо работа, но наистина е нещо много важно, което да обръщаме внимание при започване на тренировките след раждане. Затова това е първото нещо, за което говоря. Това не значи, че това са единствените тренировки, които ще правим, просто така поставяме началото. Ако искаш да получиш пълно описание на упражненията, които бяха тук, така че да можеш да ги изпълняваш по-ефективно и да извличаш максимална полза от тях, виж линка по-долу. До следващия път, когато ще разглеждаме отново интересни теми, свързани с възстановяването след раждане.